направо ще ви изнасиля. Та карта... е да трошите светофари. Аре бе. Да шивате! Ама да шивате, яко да шивате по... Айде, самолет зад се зри! Не! Браво! Не! Абе, той... Тирче из лав. Тирче из гейм. Време да влизаме в пактото! Му дава промо и се гледа. Да видим днес колко мазна музика ще слушаме. Просто само ми лошо като се сета. Надявам се да има обаче някои пичове, които да пуснат някакъв... Така. Ето е първата песен. Какво по-добро начало от Вики? What the fuck? Много за жалост, чалга. Живота ми. Пусна се. Айде, доко. Оле, боже! Старата школата, омага! Леле, бати Ланчо! Илиански, защо е толкова... Омага! Леле, следва... Ужас. В момента хазарта се кеви като гъс. Ай, вашето шкембенце! Ми е най-любимото нещо, сутрин и вечер шкембенце яш. За сища дава кураж. Ишкембето, люто горещо. Ми е най-любимото нещо, сутрин и вечер шкембенце яш. За сища дава кураж. Добре. Мина тази песен, следва ето тази. Тая кратка. Айде, край малко цяк при мен. Браво! И за всички Мега фенове. И за Гинка, Слонинка. Тъпата кубинка. Склад, бе. Хей, курва, голямата война дойде. Майнкрафт няма да ти подейства, яш милайната ни вършиш с тази игра. На сцената ще те скап земята, на курвата в устата, на гайдата дръчи в играта. Да, просто за ритъм давам 1000 тука. Плюс 69 за ритъм, просто това е много як ритъм. Той е най-добрия, вау. Леле, той ще я стрине. Много смислена песен. Не, мале, чайте малко. Да излезем на сцената и се пораздвижим. Така. О, да! О, боже мой! Аре, мога да повярвам! О, хвана го! О, май гад! О, боже мой! Леле! Оле, боже! Няма такава глупост, горе-долу го държи, ама по-голяма простотия не бях правил никога през живота си, това просто е брутално. Ма не така е, брат! Ето е печката. Ти си ма снима, бе! Ще ми тикам телефона, бе. Снима ми плаща. Топа! Ти ги снимай, бе! 2 лева, давай за 2 лева, давай. Няма да се продава. Да. Мале! Пичове, ако знаете какъв педал е направил реакшън на Гери Никол. О май гад! Не! Брат ми го показа. Мале, направо се напика от смях. Искате ли да го видим? Вижте кой! Само го вижте, бе! Чакай, бе, тебе те гледат 36 000 човека. Are you fucking kidding me? Имаш 260 000. Ако ми кажете, че то пит. А дето свършва в момента. Заслужава това нещо, просто... Не че имам нещо против тия, ама... Той малко е прекалил, брат.
so excited. Горките слушалки. Повече няма да ви го причинявам. Слушайте сега името. Слушайте сега името. Гери Никол. Ол. Да, точно Ол. Ол. Защото ти си свикнал да ти Олват. Преди да заговориш, казвам ти. Преди да заговориш, казвам. Преди да заговориш, казвам. Да, дълбоко. До край. Леле. Трябва му изтръгна езика, защото каза дума на български. Чакайте. Той каза до край. Брат, какво ти кажа след, че ти целият ти е бил до край. Просто само до край. Значи, от толкова текст той ще каже до край. Той е свикнал да му е до край. Не. Просто няма такъв. Той е свикнал да му е до край. Моля ти се, прикрий си красивите зъби, защото не ти се получава. Той прави по-грозни сърца от мене. Are you fucking kidding me? Никой не прави по-грозни сърца от мене. Твоята песен, брат! Holy moly fuck! Блядь, сука, блядь, сука, блядь. Фарми червени рози, така. Следващата песен, за жалост е чалга. О, не! Казарте! Желанията ти се сбъдват! Твоята кожа! С златни ръце! Омага! Айде леле, свърши! Време е за мечогрух! Айде всички сега! Арбе, спивай когато се зацърби! Спивай! За двама! Ренучки! Ръка ме боли. Мен да ме няма в твоя креват. Пак си. Оре, може! Кой следва? Ооо, so cute, ау! Мистер Джоджано е тук сега да ви зарадва за Коледа. Да! Зън. Коледа е сега Сега за всички по света. Всички се Събираме и празнуваме с дядо Коледа.